campeonato profissional em kickbox, categoria 270 kg. Продължителност на двобоя 3 рунда по 3 минути плюс възможност за екстра раунд. Аплодисменти за боецът от синият ъгъл Иван Енчев. Ще ръководи срещата. Иначе беше много любопитно да наблюдаваме предишната изява на Иван Ангелов. Надявам се и днес той да бъде също толкова вълнуващ в представянето си. Три рунда по 3 минути потенциално. Начало на битката. Категорията е до 70 кг. Опитва се с краката да държи дистанция. Професора получава кик от вътрешната част на десния крак, обаче. Работи много добре с краката Иван Ангелов. В същото време Иван Енчев се опитва бързо да скъси дистанцията и трябва да внимава за моментите, в които това може да доведе до негатив за него. Кик за Ангелов, който обаче не успя да построи добре защитата си след това. Получи
около кик в водещия в предния кръг. Да, давай, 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 два, три удара и коляно! Спокоен, не е най-високо! Да, тя ще е долу пробвай. Да, сте го сега, ще го висне. Давай. Още един път опита десен хайкик Иван Ангелов, този път не успешно. Това даде възможност на съперника му да пробва своя атака. Да, успешно беше и тя, още един локкик, когато се получава Ангелов. Стеля ги Спасов. Кик в тялото за Енчев. Той се опитва да притисне съперника във ъгъла. Не успя да го задържи достатъчно дълго там обаче. По-малко от минута до края на първия рунд. Затиска към въжетата съперника Сиенчев, но нищо кой знае колко сериозно в това единоборство. Арбитъра ги разделя и Енчев тръгва отново в атака. Интересно, 30 секунди преди края на първия рунд, че сега пък Ангелов е този, който настъпва срещу съперника. Ще има ли време да направи още една солидна атака Енчев? Размина се с дясната ръка Енчев и се оттегля към ъгъла си. Вълнуващ първи рунд може да кажем, но ми се струва, че под дясната част от торса на Ангелов има сериозни щети от двата кика в тялото, които получи. Сега вероятно ще видим един от тях. Не, това е предишната ситуация, която след това имаше опит за хайкик на Ангелов. Ето го. Ето го. Ето комбинацията, завършила с кик в тялото. Едно и също нещо сякаш преследва Енчев. Няколко попадения с ръцете и след това мощен кик в тялото или лоу кик. Интересно, че до момента Енчев не е опитал да потърси контакт с главата на съперника. Още веднъж комбинация от удари за Енчев, с която той скъсява дистанцията и тръгва в атака срещу Ангелов. Професорът се опитва да се защитава, но тук на два пъти изпусна просто инициативата и непозволен кик. Неприятен момент за Ангелов. Не мисля, че беше умишлено действието на Енчев. Просто комбинацията му вече беше насочена в тази посока. Едно рязко движение на Ангелов доведе до това кикът да бъде непозволен. Спасов уточнява, разбира се. До последно правилата. О, мощен кик беше това в левия крак на Енчев. Че и Ангелов реши, че трябва да стъпи напред, че не може повече да отстъпва назад. Говорим за 3 рунда по 3 минути. Така че всеки от двамата си дава сметка, че до средата на втория рунд, ако нищо не е направил съществено, ще трябва след това много да вдигне оборотите. Това коляно достигне до лицето на съперника, макар първо да имаше контакт с ръкавиците. Още веднъж пробва комбинация ляв-десен и след това коляно Ангелов. Доста сериозни указания получава от ъгъла си Ангелов. Същото важи и за щаба на Енчев, разбира се. Видяхте преди малко един от неговите треньори.
45 секунди до края на втория рунд. Страничен кик в правилния момент, но без да успее да задържи атаката си Янчев за по-дълго. Съответно, последва контрадействие на професора. Коляно високо в лицето на Енчев, което разкървави устата и носа му. Ръцете горе, ги дръжте, ги сварете, циклите дистанция. Ръцете горе. Ръцете горе, Иване. Тига ръцете! Дай напред! В него, в него, в него, в него, в него! Защитай в него! Пушето, пушето, пушето! Защитай в пушето! Да! Не се навежда, изправя, стой! Сериозно изправен обаче в тази ситуация е Ангелов, което му пречи в дадени моменти да избяга след това от положението, в което е притиснат към въжетата. Край на този втори рунд. Всичко остава да се реши в последната част, заключителна от срещата. Местата, които бяха отредени за зрители тук в Арена Армеец, вече са пълни, няма нито едно свободно. Проверяват нещо в ъгъла на Ангелов. Струва ми се, че има проблем с лявото му око. На два пъти вече, дори светна сега е един от представителите на щаба му окото на Ангелов, за да се убеди дали всичко е наред. Ето тук беше един от моментите, в които окото на Ангелов беше наранено. Понамаля и амплитудата, с която работи професора. Беше доста по-активен в началото на срещата. Струва ми се, че започва вече да го наляга и умората. Начало на трети, последен рунд. Категория до 70 кг, в стил К1. Иван Енчев срещу Иван Ангелов. Натиск на Енчев от самото начало. Явно така ще бъде до края. Ще се опита да приключи съперника си Енчев. Тук опита летящо коляно. Прихваната е врата му обаче и той нямаше как да разгърне цялата си атака в случая. В същото време съвсем неубедителен Ангелов при амплитудата, която използва за колената. По-скоро това са негови действия с цел отблъскване на съперника, отколкото нещо по-съществено като атака. Иначе видяхме, че на два пъти при фронт киковете забива напред с краката, напред с палците към областта на стомаха на съперника. Дясно коше. Десен прав след това. Умори се вече Енчев. Ще видим как по-точно ще завърши срещата за Ангелов. Тъй като за Енчев по-скоро е ясно. Той ще гони това, което му трябва на него до края. Натиск над съперника. Контрол на дистанцията, да не позволява такива хващания в клинчове, дърти боксинг евентуално и някое попадение, което може да го изненада и стъпи се, да промени изцяло стратегията му. Десен лоу кик, последва нова атака на Ангелов. По-малко от минута вече има той, ако иска да направи нещо малко по-съществено, ако иска да не подари просто срещата на съперника си, който до момента свърши своята работа и единствено трябва да изчака времето да свърши. Виждаме обаче, че тема умората в погледа на Ангелов. Не става въпрос за липса на достатъчно добра кондиционна физическа подготовка. Става въпрос за умора с течение на двубоя. Аре, бари, имаш 20 секунди, ръцете горе! Да, коляно!
Защото виждате, че и самия Енчев вече е на предела на силите си. Раздадаха се и двамата, това трябва да се признае. Чухме сигнал за оставащи 10 секунди, така че тук някъде ще трябва да се задейства професора. Не успя за една последна атака, дори да я беше направил според мен, едва ли щеше да промени мнението на съдиите. Да не избързваме с нашето решение, но поне според мен съдиите ще се произнесат в полза на Иван Енчев. Още веднъж някои от най-запомнящите се моменти от тази последна трета част. Ето вече и двамата са тотално изтощени и очакват решението на съдиите. За пореден път проверяват лявото око на Ангелов. Разбира се, надяваме се да няма проблем с него, да не е повлияно здравословното му състояние по някакъв негативен начин. Все пак става въпрос за спортно единоборство, не са нещата на живот и смърт. Факт е, че и двамата се раздадаха, малко по-активни от двамата беше Иван Енчев. Дами и господа, в тази среща съдия номер 1, 27 точки за Иван Енчев, 30 за Иван Ангелов. Съдия номер 2, 29-28 за Ангелов. Съдия номер 3, 28-29 за Енчев, победител Иван Ангелов. Победа с 2-1, съдийски гласа за Иван Ангелов. Интересно решение. И успех за професора. Да се видим с вас отново след рекламите, уважаеми зрители.